brațe, nemyslę za smrta. Iisus воскресен от смъртта, вярваш ли го ти това? Ако не повярваш в Христа, ще отидеш в пекала. Докато е време на света, приеми ти Христа. Ако не повярваш в Христа, ще отидеш в огънят. Дойдеш при Христа, да няма никога смъртта, власт на душата ти. Исус воскресен от смъртта, вярваш ли го ти това? Ако не повярваш в Христа, ще отидеш в пекала. Докато е време на света, приеми ти Христа. Исус воскресна от смъртта, вярваш ли го ти това? Ако не повярваш в Христа, ще отидеш в пекала. Докато е време на света, приеми ти Христа. Ако не повярваш в Христа, ще отидеш в огъня.